Здравейте, пичове, днес гледам The Force и това е детето ми. Сега ще скипна тази част. Ще не може да се видя лицето пред огледало. Ама с Бог казах. Не, целия съм в кръв. Целия. И ми се сам за храна. Ти чай. Може да не тиш. Ще следя стъпките с този телефон. Ай, това крак. Добре. На 32-та стъпка вече съм се измъкнал. Не съм свикнал на контролите. Което в този случай е до някъде гадно. И аз защо си хъбя батериите? Не, искам да го прибера, искам само радно. Добре бе, каквото да изкарам е това. Айде изкарай се. Айде с тебе. И ще те прибера. Yes. Някъде би трябвало тук да е плажа. Или ще се заседя в ето това канибалско село, което преди го нямаше. Добре, Барбара, благодаря. Маса за кълкицане. Само дано тук някъде няма подобни щурати като канибалска пещера. А хубавото е, че мога да се кача тук. Май. Гледайте. Още малко. Май не мога. Аз мисля, че не мога. Че ще е добре. Аз да си направя тук е самолета, това е хубаво. Мисля, че тук е идеално място за какво стана, бе? Ай, искам някъде по-наслънчено. Мисля, че тук е идеално място за база. И като заговорихме за база, имате вид буквално база, започнането с тези неща. И буквално база тук ще трепя канибали и ще ги измъчвам. Базата ще е голяма, обширна и това е знак. Един знак да се пазиме от това място. Айде, чупи се дърво. Аз принципно съм против да режа дърветата, но сега ще се наложи в тази игра постоянно да режа дървета и ще малко е наудничево. Ще правя постройки докато не свършат дърветата на острова и когато ми превъртим The Forest, ако тази игра има поне край. И когато превъртим The Forest, ще играем пак на The Forest. Извинете за лага, просто няма как да го спра. Въпреки че снимам с по-добра програма,
снимам с по-добра програма, да, това е вярно Fraps. За мен е най-добрата с недостатък. Прави твърде големи цифчета и айде. На къде ще падне? Айде, ще му... Фридън! Блок! Гледайте, това е един блок, научих го на скоро. Това ми е първият път, който пускам Forest. По-точно първият път, който снимам на The Forest. Не я пускам за пръв път, но преди малко си изтеглих кракната версия. Това е дърво. Някой, което ще ми даде пръчки, като ето това. От толкова много работа ми се допи бира. Тук пише сода. Но аз го наричам бира, защото ми е по-удобно. Удобство. Удобство е да си пинеш една бира. Въпреки, че е по-хубаво на плажа. Аз реших. Така че, всички падите. Това трябва да се дърва. В някой ми пише. Вие няма нищо да видите от това. Да, пишат ми пич и тем такива глупости, сещате се някакъв фен. Ще му отговоря. Снимам. Отговорих му, че снимам. Пак пише. Трябва някой да му спомене, че зает човек, снимаме. Общо взето така съм по цял ден. Щом се прибера и ме видят, че съм на линия, или някой фен на The Bulgaria Team, или някой фен на предишния ми канал, въпреки че всички стари фенове от The Bulgaria Team и от Adventure знаят, че вече не снимам с Adventure, снимам с The Bulgaria Team и вече не се наричам Adventure, SEC09 и пак той не спира да пише. И върнах се. Не съм паузирал. И път продължи просто ни. Вие не видяхте какво пишеше. Какво написа. И той сигурно сега ще пише ок. Защото и аз така съм спамил на доста хора. Тук не мога да намеря акаунче. Или когато намеря акаунче е много малко. Това е част от самолета ли? Да. Това е част от самолета. Добре. Едно камъче. Добре. Добре. Настръхнах. Защото скоро ще започнат да ме цъфкат през нощите канибалите. И тогава вече
става наистина страшно. Много страшно. Защото постоянно ти идват и ти не можеш да се наспиш заради тия изоди. И аз откакто играя The Forest, се съм апдейт за тях, не ме остават на мира. Хайде. Да, това сигурно сте го видели. Ако не сте, ще прегледам клипа отново да видя дали сте го видели вие. Защото ако сте го видели, да, вярно е, направих така кандидатура. Ако не сте, просто няма да ви споменавам. Защото ако сте ми гледали клиповете, то все още само аз качвам в профила The Team BGT. Ако просто сте видели, надявам се да ме приемат в сервера. Къщичката ми е готова, само ако отгоре и липсва, ще се сейфам. И това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал и бъбъ.